Велázquez, Тициан, Рубенс. На първия етаж е античното изкуство и в една от залите, 23-та зала, е 10,5 килограмовото прабългарско съкровище от Наги Сент Миклош. Така че виждате, че имаме даже и българско присъствие в музея. Срещу галерията сега преминаваме от лявата страна, остава Природонаучният музей, където пък е най-пълната колекция от динозаври. Така че музеите ги наричат близнаците, тъй като архитектурно те са почти идентични. Излязахме сега на един булевард, чиято дължина е 4,5 км. Ще направим пълен кръг по този булевард. Булеварда се смята за един от най-красивите озеленените в Европа. Нарича се Рингштрасе. Ринга, пръстена, малкия пояс. От двете страни на ринга кестени има, които все още не са цъфнали, иначе цъфтят много красиво розово, известните виенски розови кестени, да ми изключите това. От лявата страна сега преминаваме покрай парламента. Впечатлява тази сграда в стила на древна Елада, виенския парламент, в този неоелинистичен стил, и пред парламента фонтана, който виждате, все още е зазимен. Той е на богинята на мъдростта и правосъдието Атина Паллада. Срещу парламента е народната градина с един от много богатите розариуми, и тук е паметника на друга в наши дни по-известна даже австрийска императрица Елизавета Баварска, или Сиси, както ласкаво я наричат. До парламента вече преминаваме и покрай сградата на кметството. От лявата страна остава тази импозантна сграда. Кметството във Виена се строи по подобие на това в Брюксел. Знаете, че кметството в Брюксел се смята за едно от най-красивите в Европа. Другата група от вашата гимназия, която беше преди това, аз бях с тях, тук ще имат сега това мероприятие, което вие ще имате в Прага, в кметството. Кулата на кметството е висока 83 метри, едно от символите на Виена е кулата на кметството. По диагонал в дясно остава кафене Ландман, традиционно виенско кафене. Да го показвам не случайно, тъй като до някъде кафенето се свързва и с нашата българска история. Тук пратениците на Стефан Стамболов предлагат на Фердинанд да стане княз на България. Фердинанд е роден във Виена и по-късно ще ви покажа двореца, където